Добър вечер, приятели! Валео, Стики! Денко! Илия HD! Здравейте! Илия, защо ви да ги смея, като те видя, бе? Дано да ме виждате! Стики, баф! Значи ме виждаш! Здравей, Влади! Денко, здрасти, здрасти! Спестих ви едно преобличане в гардероба, така реших. Реших, че дълго време съм ви тормозил в избора си и затова малко се забавих, пък и се избрах тениска, която, между другото, тази тениска я рекламираха наскоро в инстаграма на самия Rockstar. Не знам кой го следи. Аз поне съм абониран за тях, защото има разни такива намаления, които дават в самата игра. Това е някакъв бар Бахама Мамамас, обаче не знам къде се намира, иначе на снимката е много красив, много ми се иска да отида да го намеря, ако някой знае този бар, къде е в GTA-ката. Борис, здравей! Валентине, здравей на тебе! Браточката, здрасти! Никито Мавафака, здрасти! Овари, тати таковам! На таковатото, здрасти, здрасти! Банито, здравей, Влади! Да идвам ли после? Идвай, Бани, идвай! Идва, искам да намеря Бахама Мамамас, къде се намира този бар. Много ми хареса на снимката как изглежда. И затова съм се сложил тая блузка, която е. Всъщност тя се появи в гардероба ми, ей така. Мисля, че не сме я купували. Аз всъщност така блузка надали ще купя. И така. Как сте, хора? Как ви мина деня? Може да ви насича в началото Twitch-а, нормално е, абсолютно в нормалните това. Сега ще ударим едно вино, въпреки че аз никой не го правя, просто тук в GTA-ката го има, нищо ни не става и общо взето. Бани да не е. Гит се вада. Да, кога успя да почнеш, кучо? Е, аз докато пиша и почвам, бе. Наркомана, здрасти, здрасти. Сега ще изпим едно зелено сок, че общо взето ще ударим от всичко, което можем тук в къщата си. Аз знам къде е. Наистина ли бе? Стики, къде е? Бахамас, Мамамас? Знаеш къде е? Окей, ама ще ходя да ям. Окей, банито. Бон апетит ти желаем. От наргилето няма да опитваме, обаче виж, от уискито ще опитаме. Владо, намерих бара. Наистина? Ама, наистина ли? Да, ще ти обясня. Супер! Отиваме по следите на Бахамас Мамамас, този бар, който ни подари безплатна тениска. Надявам се това да не е стриптиз клуба, защото ние сме ходили хиляди пъти там. Хайкочо, Рая Валериева, здравей, здравей. Здрасти, Атанасе, здрасти. Той е като глич ли? Той е като глич? Самия бар е глич? Sky Master, чу! Здрасти, Владко! Преди малко се замислих, Кати Project е... има куче. Защо не си куче-котка? И Sky Master, чу, значи не си чел блокчето, което между другото в... при команда Сенсо на кирилица, може да извикате блога, в който... който сме го посветили на Сенсо и обясняваме защо имаше толкова прекрасна реакция, какво всъщност е Коти Project, какво значи Сенсо за нас и между другото блога е обновен, който го е виждал може пак да види, да влезе, с позволението на неговите родители сме качили негова снимка в памет на Сенсо, да може всеки да види колко прекрасно момче е Сенсо. Да, Рая Валерия, благодаря ти. Здрасти, Твикс БГ. Стани. Хай, кучо, здравей, здравей. Има голяма чаша с жената, като на тениската. Ами да, за да влезеш вътре, трябва да си с още някой. Стики, т.е. трябва някой да ме изплющи с кола, нали? Какво ще ми ходи за банана с махамас на манас? Вече аз нямам подходяща кола, бе. На кво се ходи на бар? По принцип е с тая бялата кола, ще ми ходи. Ма се с ния. Еми ари ни в града пък я таковахме. Илия HD, здравей, здравей, аз ти бях казал, Жожо Етън, здрасти.
Как се бе? Илия? Трябва да застанеш пред вратата и някой да те блъсне с пожарна. Как си? Как е живота? Рая? Ими... Какво да ти кажа? Ей, че хубава кола имал. Е, точно с оная кола там отсреща се ходи на банама... Банана, аз пък на банана. На бамама... Ко беше то бе? Бахама мамамас. Не на банана, няма да ходя на банани. Здрасти, Воляне, здрасти, здрасти. Аз съм нов, Стан. Нов ли си? Какво значи това Beacon Country? А, вижте сега, аз такива не мога да таковам. Не знам кой ти. А, но бялото петно е дупка в скалите, като се прицелиш. Се разбира, защото реално се целиш нищо и няма нищо пред мерника. Видях на повторението как текстурите там се допират една от друга и се появява тънка линия между тях. И така това, което гледа у нас и вечер е просто дупка. Същото е като да попаднеш, да паднеш под картата, виждайки всичко прозрачно. Еми, Валео, уби надеждите ми, но благодаря ти за професионалното обяснение. Здрасти, Геш, здрасти, Кучо, аз съм каняте за хейст. А, Капа, не, още не, аз така, да знаете, че от вратата за краката не съм аз такъв човек. Малко, искаме сега да намерим Бахама, Махамас, Манамас, някакви подобни. Откъде е това куче? Прочети инфото и ще разбереш доста. Извиняй, че ти разочаровам. Не, аз имах надежда тайна, че там има нещо тайна. И гледай го сега тоя. Аз че карам лошо, карам, ама сега било ли такова нещо? Иначе моята лимузина, ви малко сигурно хора знаете какво може да прави тя. Освен да бъде черна, може да бъде и кабриолет с махагон. Капа, малко по-нататъка, бе, малко по-нататъка. Сега, още деца вика, сега съм влязал, такова, нова мистерия. Кучо, гледах Титаник, накрая се разплаках. Еми, да, той си такъв. А може да вземеш пожарна, като зънеш денето и повикаш една, те ще ти докарат, после само я взимате. Да, Стики, благодаря, наистина. Абе, ти хем не я играеш, пък много знаеш, бе. А, Влади, таковах ти ли алърта? Ами да, значи Sky Master Show в 8:30 ще ти бъде направен повторението, не се притесняй. Да, вече деца вика, записано ухода. Куче усмивка. Добре. Абе, Владо, като викаш Бахама мамамас, Бахамас мамас, да не си взривиш сега. Не, няма да се взривявам, наистина. Няма ли да гледаш концерта, бе? Ники, концерта ли? Аз не знам какъв концерт, аз телевизия не гледам, хора, Ники. Нямам лукса да си позволя да гледам телевизия. Който го има, радвайте се, хора. Така. Може ли да зъбна Discord? Моят профил е Siso Gaming. Shadows Boy. Ами... Жожо е тън. Трябва да видим смисъл такъв. Ти съпче ли си в сайта? Че аз вече, честно да ви кажа, трябва да ви търся в търсачката вече. Окей, казал Skymaster. Кучо, как е ли? Е ли добре? Благодаря ти, Рай, че питаш. А, видя ли линка за бара? Аз го видях, ама нямам как да таковам. Интернет знае всичко, не е нужно да съм играл. Намира се в Дел Перос, Лос Сантос, което нямам къде. Тук вече сам се оправи. Не. Кучо, да бе, здрасти. Ами освен Валю на лично да ми го пратиш. Блестящо нещо изпуснах. Ами блестящо си, такова мистериозно нещо се оказа, че Волен познаде. Това бялото беше краят на една текстура, началото на друга, което може да означава част от очертания на врата. Но шансът е малък. Волен пак подхранва мистерията, ама не. Ти си иллюминатско куче. Защо не се пълниш всеки ден? Ще видиш кога стримва. Ми да, и отделно в инфото доста сме описали. Она бяло бедно дупка, откалите педагогичите. Да, Валю.
О, за това е здравей, втория стрим, о, за това не мога да ти обещая, не мога, виж сега два дена играх ми, не можеш да се оплачеш от мене. Не можеш изобщо да се оплачеш. Их, каква хубава свирка. Виж, стани, благодаря ти за фаура. Прати ти линк налично, окей, сега ще го видя. Предполагам, там е картата. За новодошлите, които в момента идват, само да покажа тениската си. Наскоро писаха за този клуб Bahamas Mamamas и гледам, че в гардероба имам такава блуза. И сега ще им да намерим този бар, така наречен бар, да видим какво ще видим изобщо. Какво е стана? Валентин, влез си, виж повторенията в YouTube. Напиши команда Сенсо на кирилица, направете си труда да прочетете и да видите какво сме правили и ще разберете. С един въпрос няма как да ви дойде отговор. Аха, значи отваряме мапа. Така видях, благодаря ти за картата. Идам в Сливен за 3 дни и дано да видя те пиели Атанас. Ми надали, ама. Надявай се. Надеждата крепи човека. Така. Как? Аха, чакай. Ориентирах се. Значи, ето тези завъртулки тук. Сега гледайте как се обяснява. Синджира. Ето го синджира. Ама то наистина е синджир, бе. Уаааа, виж каква мистерия. Това си е чист синджир, да ви кажа честно. Стикито закупи чаша? Как стикито закупи чаша? Това тест ли беше? Моля, включване от главното бюро на Honti Project да каже какво беше това. Трябваше друго да повторим, мисля, не това. Вече съм първи в Котириол, не се фукам. А, Жожо е тън, там е ли вече? Не е тест. Как не е тест, бе? Мастики! Ма ти нали... Стики, благодаря ти! Ама ти нали си поръча чаша? Искаш две чаши? Аз докато тани време да ти изпратя чашите, ти ще купиш една касета с чаши. Ние ще гувам се, още утре ще ти бъде изпратена пратката. Благодаря ти много за поръчката, просто имахме оговорка да направим. Не купим се. Имахме оговорката да такова ми. Играй сега. Чакай сега, ми играй. Чакай, таман намерих синджира. Какви мастики? А, мастики ли? Кой казал мастики? Кучето още ли го продавате? Заедно с очелата? А, не, не, вече не. Куче, може ли драйв ко втория стрим, плиз? Се чудя за втория стрим нещо. Идвам, може ли парти да говорим? Банито, изчакай малко по-нататък. Днес, какво стана с мистериите? Мони, какво да ти кажа? Не питай с мистериите, за сега мистериозно сме ги замързили. Къде ти е мистериозния капак? А искаш да кажеш гирука ми, деца, вика. Много красивата българска дума гирук. Ами махна го, бе, иначе мога и да се го слагам. Това се нарича кабриолет. Кучо Стан, благодаря ти. Ти ба доказа мастики. Мастики, не. Стики, като му кажеш едно ма отпреде и то става мастики, наистина. Ей, не съм се замислял. Стики, благодаря ти много още веднъж. Стики! Ама... Стики си поръча тишърчи. Поръча си чашка. Днеска си поръчва чашка и шапка. Стики, благодаря ти много. Благодаря ти. Ти... Общо взето като излезеш навънка ще бъдеш само в Коти Project всичко, така ли?
куче с блок. Скаймастер, че закупи минус 2 лева от магазина. Скаймастер, че благодаря ти много за донейшена. Много оригинален начин, между другото. Благодаря ви, хора, за подкрепата. Благодаря ви много. Стики и Скаймастер, че прекрасните. Аз втория стрим предлагам или Uncharted, или Outlast, или Assassin's Creed. Мони, съгласен съм. Проблема е, че аз малко се чувствам леко уморен и не знам доколко ще откарам. Ей, чакайте. Абе! Ей, какво направи, бе? Това е как ми такова, такото. Скаймастер чо, кажи, че си чул, че ако си излязал извън това да пратиш. Гледай това с как ми на Хендри колата ми, че аз няма да... Та толкова сгрозен ли ще ходя на Бахамас, мамамас? Бани, идеално, че дойде, сега ще трябва да ме изджаскаш отзади, да знаеш, там ще вземем една пожарна. Искам да ме блъснеш. Ари, кучето още ли се продава заедно с очилата? Е, Никито, казах не, бе. Сандала, здравей, здравей! Стикито се смее на Скаймастер. Той Скаймастер, че сега ще има едно повторение след няколко минутки. Защото и той направи едно нещо. Хенкел, здравей, здравей. Ами, моля те, Хенкел, че направи си труда да гледаш повторението от няколко дена. Ще видиш в YouTube канал, това клипа, който е посветен за Сенсо. После ще напишеш тук в чата Сенсо и ще прочетеш и блога, който е посветен за него и ще стане ясно. Направи си труда, трябва, задължително е да го направиш. Шрих Ксерс, здравей, здравей. Абе, Скаймастер, дай димни сигнали, бе, ти къде изчезна, бе, ти прави интернета ли като пращаш SMS-а? Кажи, че си чул. Защо не го бра, айде го и угуби. Стики, ще те набия. Стики, ти наясна ли си, че имаш вече към 15 близо точки за 15 ранг точки? И в момента си купи 12-месечен абонамент. 12-месечен. Благодаря ти много, ама какво ще ги правиш тези ранг точки, бе, човек? Стики, ставаш на първо място от всякъде с ранг точки. Благодаря ти много. Стики. Или HD не засмей. Бахамас, махамас, Бахамас, пижамас. Нека си имам къп. Стики, благодаря ти много. Радвам се, че сме спечелили твоето доверие и помагаш по този начин. Благодаря ти много. Благодаря ти. Така, Бани, вътре ли си? В колата ли си? Бани, избяга ли, бе? Трябва да слизаш, бе. Ама Бани, ко правиш на задната седалка? Време и да излизаш. Пристигнахме. Хареса ли ти вътре? Сега ще смъкна гюрука и ще видиш коши как като пове и това. Сенсо, благодаря ви много за сърчицата. Това са родителите на Сенсо. Моля, служете от мене много сърчица за него. Моля ви много. Искам да кажа, че не знам дали сте ме чули, че в нашия блог сме сложили... О, милите. В нашия блог сме сложили снимката, защото много се чудихме как да я поднесем. Накрая измислихме, че там е най-доброто място. Предлагам всички, които не са виждали блога, да го видите. Много поръчки, т.е. магазин стана известен из целия свят. Стики сърчица и за тебе от мен и на Сенсо за родителите му. Благодаря и много, че пращате в момента сърчица. Страхотни сте всички.
Така. Най ми харесва чата, когато някак си прелива от, от сърца и такова. И аз съм луд, виж, не, а трябва да се стигнем и точно заради, точно заради сенсо. Да, да. Спокойно, спокойно, Валю, то, то е нормално, ние така почваме да спамим сърца в знак на, за знак на това. Ами ние, защото наистина в един момент изглежда като спам, но, но ние. Стани, да, да, виж в инфото, там се пише всичко, цялата информация. А, чува се музика вътре. Само на мен ли ви забива стрима? Възможно е в началото. Да, възможно е в началото да, да ви, малко да ви зарежда в повече. Ай сега малко обич за кучо! Скаймастер, че ви, ви толкова много си ме обичате и ели и всичко. Благодаря ви много, изключително много. Но, някак си даже, даже казвам, че достатъчно е, защото ние дори не сме очаквали толкова много. Тъй, дай да си викнем, дай да си викнем една пожарна и да ме вкараш в клуба. Стики, това ли са вратите? Това ли са вратите? Да, предполагам, че това са вратите. За... Бани, ко стана бе? То защо таби бе? Така, обаждам се за, за пожарна. Вие сте невероятни, поздравления. Благодаря ви много. Благодаря ви. Да, това са сега. Викате пожарна, заставаш пред другия, те блъска. Има възможност да не стане от първия път. Добре, бани, бани, бани. Слушай малко. Пусни си това. Сега ще се обадим на... Сашо, Валю, остайте, остайте караниците. Това не е, не е за тук. Оставете. Няма смисъл. Обичаме те, Сенсо. Винаги ще останеш в нашите сърца. Така, викаме... Абе, какво беше то? 911. Сега... А, бани, бани, дай малко колата назад, че ще ни пречи тука. Аз ще извикам сега пожарната. Тя сега ще дойде. Малко назад не дай бе, бани. Те не ме чу. Всички обичаме за засен сърчицата. Аз ще благодаря ти много. Благодаря ти. Ей. Хайде избяга бе. Тъй, че да мръдна сега малко колата. Така, чувам сирените. Тя трябва да идва вече. Бани, ще ходим на... А! Появи се човек. Искам да вляза, бе. Не съм ли вътре в списъка? Я? То на списъка ти нищо не пише, бе, пич. А, ето, ето, ето. Пожарната. Пожарната. А, стига. Защо не ме гонят полицията? Сякаш не съм направил нещо лошо. А, не бе, те още са там. Още са чудят какво правя. Оф, айде дръпните са, бе.
Ще направя една-две обиколки. Кучо, днес няма ли мистерии? Чакай, о, сега ще влезем в Бахамас, Махамас, виж по какъв начин. Тен се оставяш в сърцата ни, казва Допер Крис. А, моля, Валю и Сашо да принесете спора в налични, моля, няма смисъл тук. Оп. Бани, айди идвай. Идвай, малко ти сгазих този моторчето, ма няма ми се сърдиш. Това е само втория ми стрим, не го познавам, много обичам, казва Иги. Ами така е, хората имат много по-големи сърца, отколкото си мислите и трябва да ги... И аз сега пък загубих къде... Ай, къде? И трябва да ги... Да ги изкараме наяве, ние да ги крием и някъде там зад... Ох! Чай, час... Такова, бе... Чай да... Да таковам да смажа... Някой да ми каже бързо какъв е номера на 112 SkyMaster, чо? SkyMaster, че благодаря ти много! Благодаря ти за донейшна... Пич... Дай, Вълчо, може да правим и повторението. Можем да правим повторението. Вади, здравей, младе. Здрасти, миленче. Здрасти. Кучо, закъснях. Троллинг гейминг, няма проблеми. Бани, сега слушай. Сега ще трябва да ме удариш и да вляза вътре в Бахамас Мамамас. Стики, трябва ли с лице... Ама тук то стълпа, пък да не му пречи. Аз с лице към вратата ли трябва да бъда или наобратно? Жожуетън, къде отиваш, Жожуетън? Здрасти! Дрейнзър, здрасти! Трябва да излизам. Окей, Валио, не се притесняй. Разбрах, просто такова е ти там. Шерлок Кучо в действие. Няма значение как, просто така. Мисля, че е с лице. Добре. Абе, Бани! Какво направи, бе? Аз толкова време паркирах тъс пожарна, бе, Бани! Абе, Бани, само трябваш да дадеш газ напред, бе. Слушай сега. Явно не гледаш стрима. Искам някой да ме удари и да вляза в този заведение, може ли? Айди, Бани, влез в това. Влез в пожарната. Има изхвраска и отзади. Давай, ти си. Тук съм, влезнайте ли вътре? Никито, очи се мъчим. Нещо, комуникацията ни се губи. Е, то е нормално, де. Кучо и Бани играят GTA и каза SkyMaster. Няма да стоя много, даже не трябваше да съм тук, но не се сдържах. Трезърчо, здравей. Стикито, какво значи SMS? Който и нещо, Стики. Ма Стики, чакай. Аз пък Стики, не бе. Такова е... Чакай, аз не трябва да съм пасивен, май. И ти не трябва да си пасивен. SkyMaster, чо, благодаря ти много за кутията на Коти Project за 3 месеца. Надявам се ти и Стики да останете много доволни от това, което ще получите. Благодаря ви за доверието, което имате към нас. SkyMaster, чуй ти с твоите донейшените и ти имаш по-голям левел, но аз ще ти ги изчисля. Не се притесняй, няма да ти се размини. И така. С гръб към входа. Това беше повторение на поръчката. Хора, от сега казвам, че когато някой поръча нещо, ако го направи по време на стрим, поръчката ще ви излезе точно както излиза тук, но няма проблем, винаги ще направим и повторения за вас, да си го видите. Това е повторението, благодаря ти, Дай Вълчо, благодаря ти много за повторението. Как да донейтна? Дранизер, трябва първо да е от сърце. Ако не е от сърце, просто не го правете. SMS може да прочетете в инфото как може да се дари. Бани? Давай, пич. Стани не е такъв. И защо държиш нож? Плашиш ме. И приличаш на клоун. Добре, Бани, дай да се чуем и че ние няма да се разберем тази вечер. Исках да кажеш и Бани...
И прозвуча грешно обаче. И да прозвучи гре. Скаймастер, чето ли си искал ти? Ей, каква мръсна под душица имаш. Ама не за колата ми. Не с колата ми. Нима извръсквай с колата ми. Говорим да ме удариш с пожарната. Дай аудио, дай. Че... Днеска най-много да е... Какво направи, бе? Не, бе. Абе, махни колата отпреде там, бе. Бани, дай аудио. Че ние тука ще изсъхнем вече. Синева, ти, синева. Сърце же до ней напозле, бе. Куче павър. Здрасти, Станиславчо. Хайде, дайте, изискам бауза да влезеш, дизи куче, ти се сила така за рая. Бани, не, пеш, надали ще ме удариш много силно? Аз съм по-страшен с нож, нали? Тики, да, ти с този нож, човек, направо не знам. Изкарваш къва на хората. Бани, значи ние тотално ни се губи май комуникацията с тебе. Пусни се стрима. Вади, от бял дроп може ли? Милинче, не, от бял дроп си още не приемаме, Милинче. Каква порода си? Шибауно, дето като седнеш, нали знаеш къде му отива това? Добре, благодарим, Дани. Леле, сега тоз, ако ме изфраска с моята кола, направо ще бъде тук на Каймадол. Здрасти, Петро Мире, здрасти. Добре, всъщност, напреди ещо, бе, Бани. Бани, я застени ти тука. Аз ще те вкарам, после освен ще намеря. Давай, Бани, давай, ти си, всички те чакаме. Кога става, мабияци, Дани Трек са, здрасти. Дранзер, благодаря ти. Нашибан Уно. Влади и Бани, Рая. Чакай сега, Бани, няма стани тъй. А, тук, мръзо. Не, виж, чакай, не, нищо да влиза, бе. Типа, точно излезе като влязах. А, така, браво, застани там. Стой, аз сега ще дойда и ще изфраскам. Да знаеш. Имай му доверие, всичко е под контрол. Чай, сам да си мана тъс кола, дето много пречи вече. От всякъде. Айнтрекса? Какво правиш? Пауър Кучо, стани. Опа. Чай, що направих този кръг? Ама аз, защото не гледам къде таком. Бани, държиш ли са? Тя е засилката да е титанична. Да е... космическа. Сам ти да ми казвай, че ще дойде след мене сега. Не! Бани! Бани, що трепериш на пода, бе? Мисля, че експериментът беше неуспешен в момента. Благодаря ви много, Сенсо, благодаря ви за сърчицата. Вие заслужавате много повече, хора, много повече. Дай някъде към един. Ей, говори. Как говориш? GTA? Газ? Прекрасен моят се приятел. Точно така, Петро Мирчо. Няма проблеми, Хенкелчо. Виж, нормално е да не знаеш какво. Това е важното и да влезете и наистина да прочетете. Ами... Защо има черна панделка? Мисля, че е хубаво от общата култура да ги знаете хора тия неща. Как говориш GTA-то? Как говоря ли? Това е PlayStation 4, то само говори. Засилката е динамична и сега ще вкара мудри и обърка нежно на телепортиш.
Влади, сега си говорим с Бани и той не те чува, пита дали искаш да говориш с него. Да бе, да бе. Точно, че дайте някакво аудио да направим, защото нещо, комуникацията се губи. Стики май не стана, нали? Той ми каза да отидат на Гласов. Да, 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 аз съм... Да, да, направо да отиваме на Гласов, защото явно и че няма да... Стани праща много зърчица за Синсо. Така... Аз да наместя линейката, ще да кажа, пожарната. Явно не става от първия път, пробвайте пак. Бани, давай аудио, знаеш ли как? Да ме поканиш за аудио. Сега аз трябва да излизам сега от менюто и такова, па не искам. Здрасти, Николетка, здравей! Аз съм на PlayStation 3, как да говоря, ако ми кажеш... Айде, приемаме. Виждаш ли, като се изчака малко и как му идват на човек желанието. Още в началото е нормално да не ми се говори. Хората идват, казвам здравей, това, онова, то... То няма ми остане време да ти кажа здрасти просто. Затова винаги изчаквам 5 минутки. Бани, здрасти. Здрасти, здрасти. Извинявай, просто лаптопа ми е с малко батерия и реших да не го взимам. А, ясно, ясно. Окей. Няма нищо. Сега, знаеш каква е идеята? Да влезем в бара. Да, брат, той... Гизе фаза ми се обади, понеже ми е приятел и ми се обади по телефона и ми говореше. Ясно. Какво се казва. Можеш ли да се засилиш? Аз ще застана, аз ще застана с лице към клуба. Можеш да се засилиш с пожарната и да ма... Ама гледай да ни удариш саксиите. Добре. Да ме удариш. Ами има отляво и от мене. Много трябва да си точен. Хем трябва да си много силно да ме удариш, хем трябва да си точен много. Е, аз съм целих саксиите, но... Оте... Там лайкен кут... Ти покая в това. А, някой не бомбандира, това не ми хареса. Ааа... Ами да, ето... Ами то... Аз пък ще го мокра. Аз пък ще го мокра. Ще го мокраш ли? Ако искате пожара, натиснете едно. Ако искате да влезете вътре, натиснете педала на гъста. Ако искате кучи дубидо, натиснете... На отгорето на Коти Праджак. Ей, как паркира? А, то къде ма роди, бе? Къде е то с Бахама с мама? Виж ми тениската, аз съм на клуба на... Това. Сега ще си взема бачето и си ще качиш, ще идеме да я взема. Само да го тестваме, ела по мен. Идвам, идвам. И аз ще дойда. Коста, това куче, гената, емирая, да, да. Може да са го оправили между другото. Застани с лице да видим. Ами да, и той е вариант, верно. Ей, чакай бе, Бани. Той е го клуба тук, е. Да, да, ама аз да си взема мотора. Ааа. Аз с него стигам до пожар. Здравей, здрасти, начита, здрасти, как си? Здрасти, Вали. Има ли начин да направите sub chat команда? Коска, какво имаш предвид, Коска? Вали, аз качи да идем да си взема тази ченска, да си ги казвам. Ами ти то ти трябва имаш в гардероба, бе. Гогили, здрасти! Малко ще караме назад. Как да говориш? Значи на PlayStation 3 ще трябва PlayStation камерата, за да говориш по това. Влади, племенницата ми дойде, отивам да я видя, много е сладка. Окей, за това е, щом е за племенницата, как? Влади, скоро тайната ти ще бъде разкрита. Коя за Бахамас, мама Ахамас ли?
Кучо Ели къде е? Ели ще се появи скоро. Не се притеснявайте. Кажи му здрасти на двоя пустиняк от мене, казва Гицевада. Абе, не, да не се прави. Познаваш ли Гицевада? Е, да, не... Но... Като напиша да речем Съпчат, да ми излиза самия сайт за чат. Коската, смисъл... То може да го изкарваш в отделен... Коска, я пиши на това. Пиши на Дайвалчо какво имаш предвид. Мисля, че в момента... Влади в моя гара... А, аз да те чакам тук, тъй ли? Не бе, ако искаш... Пък и другото в моя гараж има най-разнообразни LG. Аз карам лоба с Фалингон. Не знам, аз още... Нали... Един ден си бях... Чакъв да си имам стата за 6. Тя тая е електрическа, нали? Или не? Коя? Тъс, LG ли какво беше това? Не. А, има... А, ми не, как изглеждаш? Е, че е жена ли, казва стикито? Абе, коя жена, бе? Как отидеш и не разбереш как изглеждам, бе, милинче? Бахамас, махама, сега пък ту или измислих ти, бе? Да, бе, виж, бе, Айнтрекс, виж. Бахама, мамамас. Ти къде си, Влади? Добър вечер, Бафолчо. Здравей ли, Даймонд? Всяка вечер ги мислиш различни обаче. Таман да запомня какво си написала. Стикито, има в предвид, като напишеш примерно кьот-кьот, SMS, и в чата да излиза команда с линка. Същото и с съпчата или нещо подобно. Ако трябва да са тенис? Ами нямаш ли в гардероба? Аз имам на t-shirt, имам само крю t-shirt, Yeti t-shirt, Charocal t-shirt, Harsh South v-neck, Broker v-neck. Еми не знам, не знам. Аз съм... Мене ми дойде тъй от висше деца, вика. Не идвах, стримата беше мене наказан. Трол, бил си наказан, защо ме игнорираш? Кога порода ти го мърда? А каква порода? Кога ще играеш моята? Къде е ли? Уха, Дани, много е въпроси, бе. Не тъй игнорвам първо. Второ, Шиба Ино или там кой беше другото. Кога ще играем Mortal Kombat? Малко по-нататък игрите с повече насилие. Къде е ли? Ели, работи. За да можем да поддържаме стрима такъв какъвто го виждате. Но много скоро ще я видите, не се притеснявайте. Аз се преоблякох, сега ще хубава значи да я търси сатани. Бе, дай да влезем ние от той пък вече. Забравих, че кавичките настават. Да, да, ние много хубаво даже звучи, да, стики. Много хубаво звучи, кот. Някакво такова сладко е. Начитай шотгъна са от твоя град! Да бе, знай ми бе. Охо, стикулин, какво правиш? Гледам Вария, ти как си? Дай ли правиш стики? Вари, подари ми една бахама с тениска. А, нямам. Добре, джема на котишкия звук сега, кучешки е по-добре. Станиславчо, всеки може да си избира дали да е кученце или да е котенце и да си избира и цвета. А кучо не мога да донет на SMS. Дидо, ако имаш затруднения в сайта, можеш да видиш видео... Какво стана? Ей, разписка ми пътя, бе. Ей, двама идиоти са бъл. Катастрофа, викаш. Да. Като един... В сайта ни има видео ревю как да направиш донет и отделно в инфото е обяснено. Вачката, благодаря ти. Там е проблема, Влади, че не ги мисля. Стигито ми дозея, чуках лешници на тераста. Чакай, взема пари. Втори стрим ще има ли GTA? Петромирчо, аз ще видя до края на втория стрим, ще ви кажа дали ще има втори стрим въобще. Защото малко се чувствам уморен, честно казвам. Влади, кой изпусна? Гоги Лижи изпусна, че се блъскахме във вратите на Бахамас Махамас. Ще се мъчим да влезем вътре.
Там ли са тениските? Да. Не. Там... Първо нещо, което е бия. Геймър Проц, благодаря ви. Благодаря ти. Абе, аз... На гърба. Ето и по-хубаво, ето и някакво си... Е, гли, 8 бона, златен ланец, я. И ще се сложа един часовник, аз го имам купен. Дано в момента да ми е отключен. О! Влади, как сказа тениска? О, не знам. Ейц. Гледай ти как съм, ме. И ще те проследят муха, ха-ха. Смятам да си купувам едно осветление такова отстрани. Едни малки лампички, едни цвета. Да, казват са светодиодно осветление. Ще трябва контролер и така нататък. Ари, т.е. да, гледай, бижи кръс, свирка ти, изведнъж го закараха безплатно, като чувал с картофи. Да, той си караше спокойно и изведнъж някой го изфраска и изчезна някъде. Как няма да има, бе, ей, жедебербия, лади. Ами да. Алекс, бомбата, 11-ти донейт, ресъбнаха ли се вече? Ти не са ресъбна, ти направо са... Уляса направо, Алекс. Коя е? Котенцата ли? Да, ама Коти Проджек е кученци. Абе, кой идиот ми изриви колата? Отем на процеса. Вау, това сигурно е някакъв златен потник, бе. Сигурно са го плели някакви паяци, нещо специални такива. Изчезват, виж. Влади, ела отвън да видиш как ми вмъстиха, че набиха резки шпирашки и се блъснах тъй вам. Ела да видиш как ми вмъстиха. Това твоята гума ли е пред магазина? Обаче, виж спойлерът ти отделно, гумата ти отделно, виж, има нещо красиво в цялата ситуация обаче. Къде е гумата? Знаеш, тя гума се едно е с хромирани джанти за 90 хиляди. 90 хиляди, значи това е ба, и смятай. Да, аз бях спасял към 400 хиляди за един. Виж, спойлера може да ти го видим. Абе ти не ми даде да ти карам колата, аз не забравя. Влади, някога ще пуснеш ли фейскам? И Марто, и аз смятам, че в ролята на куче се справям идеално. Ако имам нещо, промяна в намерението, ще ви уведомя. Да? Ега ти нагля полицай, не стига си ми взривих колата, той патрулка се я пусна. Ама ви накрая, аз няма мога изляза от този магазин, бе. И вкарах ти тъс кола вътре, не мога да се затворя това. Накрая ще дойде направо да видя ми с мотора, дали ще го изкарам. Тъси ли си костите на Лохненското чудовище в GTA? Наистина ли ги има, бе, Мони? Не съм. Ей, Кучо Фешън, Рая. Здрасти, Кучо Зайчето, здрасти. Как така ми да, я се стигни, ако няма да има втория стрим, няма да ти гледам. Еми... Даре, обаче аз, защото едно такова, добре, може да е малко кратък някакъв, айде то наистина аз като почнем да правим стрим, винаги се зареждам с енергия. Благодаря, за което истински се става това. Влади, има заплахи срещу. Влади, сори, че закъснях. Алекс, бомбата, няма проблем, бе, улях се, да. Здравейте, Шотгънче, здрасти, Блякче, здравей, Дискорд ли говориш сега? Аз? Криси? Аз дали говоря в Дискорд? Не, между другото, вчера пинга ми на CS-а не е бил добър, защото аз съм се забрал Дискорда. С мутнат микрофон, прекрасно, нали? Защо се чудиш? За кое, бе? Ко се чуди, бе? Криси? Чакай, за какво ме подгони полиция? Ай, дай да ходим на Бахамас, Махамас, защото че ни таковат. Ама чакай, че мене ме прогониха ченгетите, че излявах с магазина. Нищо бе, аре. Предай са. Да направя KO и той ме застрана груп. Аз, сега каква кола да хвана, то само полиции тука. Изпусах ли нещо? Аксия геймър.
аз не съм влязъл, който прави. Ей, мангали, много тъп клип. Shadow Hex B. На кого го пишеш това? Тук аз не виждам мангали. Сори за говорката. Вали, дадох на Алекс бомбата плюс един месец. Да, дай Вълчо. А пък на Sky Master чу и на... И на стикито някой да иска донейт батъл. Ти шамарчета да искаш коската, а? Няма такива работи. Донейт батъл. Матъл батъл. Идваш ли? Идвам, намерих си като оня твоя мотор. Те па закупочнаха магонят всичките тука, бе. То с кафе, бе. Идвам, ама... вземи моя мотор. Не, то да не е крадец. Да, то се бил крадец. Някой ми пратил... Такова ли, бе? Тук съм, Вали. Кой ми пратил бирджия, бе? Лъки Пиерс. Мисля, че сам можеш да си отговориш на въпроса, защо има. Какво значи тя? Защо екрана седи на едно място? Ти да искаш една разочарована фенка? Коската не е, бе, каква фенка, бе? Shadow... Не мисля, че картината седи... Ресетни се това, не вярвам да гледаш за първи път стрим. Абе, мене ли ма гонят полицаи, бе? Ами, айди да се свършва вече. Пъу. И акт за раждане. Кво е то? Не е ли номер иска, не знам. Абе, дидо, номер обаче без нулата. Sky Master just needed едно шамарче на коската вместо Влади, казва Sky Master. Please, смени кучо. Да смени кучо с кво? С кучо? Готово. Имаш го. Аз го заслужава... 2 милиона 21 хиляди... Не, 213, не, 2 милиона дрижда... Не, бе, то такова число няма Алекс бомбата, що си го написал? Донейта за това ще правя още като стигна този брой. Да. Как говориш, ако не е с донейт, казва Криси. Коска, аз искам, айде утре. Да, стики, искаш ли душите? Аз мислих за донейт на забата в Алекс бомбата. Как говориш, ако не си с Дискорд? Имам Дискорд, бе, имам бе, ако той си питал. Бани? Да. Ко правим се? Да се пробваме там с бананата ли, ама дай ли има какво гараж да вземеш някакво по-тежко. Не бе, то, но, не, то трябва с това да бъде. Аре, аз го зададах, дай да се кача на мотора ти. Не бе. Няма. Задал съм ти го. Ела, ще направя. Искам палачинки. Охо. Аре, идва, отивай, коската. Абей, какви шамари ми удържа. Коска, умната коска, молята. Молята, благодаря ти много, коска, да си жив и здрав. Ама, знаеш ко, дай да викнем линейката, бе. Пожарната, дай да викнем. Не, бе, за кой ще го взривяваш, не дей. Ай, пробвам един-два пъти, ако не стане, отиваме на едно сумо. Искаш ли? Да. И аз искам. Идва и ти, ха-ха-ха. Кучум, можеш след като си спрял стрима да спиш малко до 23 часа. Благодаря ти, че мислиш за мене. Златко? Костана?
Гоши, здрасти! Атрокшо, здрасти! Здравейте! Ей, Гоши, как си, бе? Атрокшо, какво правиш? Е, сега валя BMW-то от гаража и тръгвам. Ама, стики, внимай да не ти паднат гащите, нали знаеш? Илчо, ще видиш налично какво ти написах, казва коската. Здравей, Pixel Hero, здрасти, здрасти! Той един ще ги гаиш? Кво ще играеш? Ами, Пикселчо, да видим какво ще правим изобщо. Абе, чуваш ли пожарна? Шотгън, здрасти. Питър, здрасти. И аз искам сумо, казва капа. Влизай, влизай за сумо. Само Мерцедес се приемам. Бри. Всеки път, когато гледам стрима, посягам към телефона и после пак си го връщам ръката, понеже знам, че ще се карат нашите. Извиняй, че не съм до нието. Зайчето, донейтите никога не са задължителни, изобщо не са хора, това е само когато имате тая възможност. Когато нямате възможността, просто това, че ни гледате и сте тук и ни подкрепате, е страшно много за нас. Ние оценим абсолютно всичко еднакво, да знаете. Отивам да правя яйца, да ям и ще дойда. Алекс бомбата, добре, да ти е вкусно. Така и не видя горе го набизах. Пикселчо, я дай. Как да не съм такова? Смини кучо с котю. Как? Просто с Дани, как говориш? А, с Бани говорим през PlayStation-а, Крис. Да знаеш. А, сега чух. Да, Крис е разбрали през самия PlayStation. Да. Капа да те поканя, добре. Айнтрекса, благодаря ти за хоста. А, дойде, дойде! Не! Да я краднем. Бога, няма бе. Дай, че имаме много важна работа. Вашата не е толкова, колкото нашата. О, па ще газа по върникане. Аз ще направя една обиколка да ги загубя и пак ще дойда. Тя бе ли ти? А мене ме гони полиция. Аз пък ги газа. Ей, ма ти заради той. Няма нужда, бе. Май предай са и да ма бъ... А, чакай бе, тис, хем не ма мразят, хем си искат пожарната, който и нещо. Аз мирно няма да ми я дам. Никой не е човек с громя да го нарече, сам така. Много късно гледаш събчата, говорят си по PlayStation четворката. Пикселчо. Има такава опция, парти, да, точно. Тя е такава вградена функция в самия PlayStation. Бани, ай качвай се, ако искаш, или направо долу, ева. Ай долу. Чакай, да мен не гони полиция да не... Еми, дай да те таковат, бе, дай да те застрелят и да се свършва. Чай сега, ни на правилното място ли сме изобщо? Тъй. Аре, аз излизам и отивам с лице към вас, някой да такова. Да ма джероса, ма здраво. Това беше другото ми аз. Гледай мача България, излежу. Това, ами браточката, нямам навика да гледам футбол, да ти кажа. Застрадаха ме на мотора. Играл с Ялто аз без мен бой ще има. Кога бе, Гоше? Кога съм го играл, бе? Искам охлю, бохлю и микици. Чакай, бе, то стана такос. Тука Нина Руми, благодаря ти. Чакай, стана задръстване тука, бе. Чакай. Аз съм сходна. Е, ма по-бавно. Аз съм сходна. Ма Бани, ти не взели линейка, не взели пожарната? Но тя е изчезна ли? Тя е изчезна, бе. Чай са. Добре, виж, ела тука. Бани. Зими автобуса. Haxio Gamer, благодаря ти много. Благодаря на всички, които са
фалвари, ти някой път ви изпускам имената, ние нарочно хора. Шега бе, аз не сте. Смени кучо с Котю. Ема няма съвързва, ние сме Коти Project, значи трябва сме куч. Логика, замисли защо. Ако не знаеш що, влез в сайта и ще разбереш. Ама, тази засилка 5 метровата, нищо няма да направиш. Засили се, там отиди дето и линейката, че по-нататък даже. Чакай, обаче ти си пасивен, аз ще стана не пасивен, за да можеш да ме удариш. Не, пак няма да мога, защото аз съм пасивен. Това трябва да стане ясно не пасивен. Освен да съм да се засила и да скоча с линейката, а от това. Зарно да ми... Давай, ти си. Карах ли се? Не, бе. Бари, изпусна донейт. Какъв донейт съм изпуснал, бе, пичове? Кой направи донейт? Влади. Да? Влади. Обаче аз за малко се заглушил и се паркирам някъде, че братът ми се забравила, че той и трябва да сега да... Окей. Трябва с пожарна бя. Ама стики, ми даря, ама то, дай. Кучо, не ми става. Ей, как ни ти ста? Скаймастер, чо, какъв донейт съм изпуснал, бе? Кажи, бе, кажете, бе, хора, какъв донейт? Наистина, донейт ли съм изпуснал? Блякчето донейт на, бе, Влади, блякче! Блякче, напиши нещо! За да влезеш, трябва да... Приклекнеш и да те ударя. Да приклекна ли? В смисъл, е така... Така ли да съм? Та па тъс сопа, какво прави сега тука? Блякче, напиши нещо, моля ти са. Викам 911. За последно и после отиваме на сумо. Край. Ох. Абе, къде беше това, бе? Влади пропусна предишния ми донейт. Блякче, много ти благодаря. Жив и здрав да си. Благодаря ти много, блякче. Ние не сме се виждали, не сме се чули отново отдавна с тебе. Абе, кой ме убива, бе? Защо ме убива, ти, бе? Не, трагедия пълна. Блякче, благодаря ти много. Извинявай, че ти го пропуснах. Просто тук правим нещо много уникално, което няма да стане май. Коската с SMS ли? Ами, виж сега, ти можеш да го направиш, обаче ние не можем да си позволим да ти изпратим кутия, разбираш ли? Това го обяснявах, мисля, че няколко пъти. Ако държиш на кутията на Коти Project, трябва да бъде задължително с наложен платеж, тъй като тогава пълната сума, която ти даряваш, наистина тя отива, иначе отива в това, в такси. Мисля, че го знаеш, Коска. Лейдан, ти си Влади. А? Гошо? Кво? Алах, тръбар. Не искам кутия. Коската... Еми тогава може да си, да, може. Колкото искаш, може да е, ама искам да нямаш проблеми после с вашите. Виж, винаги се дописва и до тях за тези неща. Не мога да знам на всеки какви са му възможности, затова казвам на всеки еднакво. Просто винаги бъдете разумни от това, което правите. Не трябва всичко да е на всяка цена. Пак съм тук, Алекс Бомбата, изяде ли си яйцата? Може ли да направиш съп в Дискорд? Или някой друг. Криси, ами може, да, може. Вари, пращай кодията за дримен, за дримен, така ебам. Значи, блякченце, имаме... имаме кутиите... Кутиите са в нашия сайт, между другото. Препоръчка предварителна на кутиите... Да?
мен са ме убили явно и сега аз ме наплавя. Дай някакво не... сумо да направим. Тука явно, че няма да стане да, да влезем вътре. Аз нямам никакво сумо при мен. Вали, допри се до стената, все едно се прикриваш до леписа. А, един вид оръжието ми да е вътре. Аха, т.е. трябва да имам някакъв досек. Ясно. Той ли имаш предвид, Гогилиш? Изяде ли си яйцата ли? Ужас, що за въпрос. Милина ми, той отиди да си такова, бе. Шах и мат, проследил си ме в Инстаграм, знам аз. Вари, покани ме. Капа, как да те поканя? Па-па-па-палим. Вари, един мой дизайн приятел иска да говорим, трябва да тръгвам. Окей, зайче. Бани, ко правиш? Крада коли да дойде при тебе. А, имаш ли някакво сумо, защото аз нямам нищо? Нямам сумо, откъде да се взема? Аз имам от Bookmarket Jobs. От онлайн ли? Чакай. Да, отидеш на онлайн, на Jobs и цъкаш Play Job, Bookmarket. Quick Job. И май там бях. Quick или Play? Play. Тъй, да стана аз пасивен, че те ще ме убият през това време. Значи Play Job. То сумото към после водиш. После? Намерих сумо. Кое сумо искаш? Искаш ли това с султаните, дето се бутахме? Това после ще ги играме. Искаш? Ми, давай, няма значение там. Как ще бъде? Окей, чак само се го ползва към букмарк. Чак че английски ме е толкова добре съм. Говоря маймунски. Ще хосам. Намери ли го? И ще покажа на кобе. Добре, защото аз нищо не намерих. Смени кучо с самурай и котю. Няма да го смени, Хекс, да ти кажа, защото... Колко има? Два ти има ли? Ами, дай за начало два... Той къде? На покрива ли ще бъдем? Къде ще бъдем? Да. Ами, дай... Абе, не, дай много да са, дай. То там, там е яко. Я повтори, че ми заби. Криси, смисъл? Ами Криси, вися, трябва... Ако Дейвъл, че в момента слуша, той може да те направи съпче в това, в Дискорда. Казах запетайка, че съм Тапо, момче. Взех си нов телефон Samsung J3, здрасти. Shadow World. Само мога още 6 месеца да... По спиркам се SMS-те. За още 6 минути. Да, коската. Да. Прати ли ми? Да. Добре. Да, за още един път да съм. Прати на... Ама то аз ако не знам... И още някакъв влезе, ще го кликнем, защото си не го знам как. Що бе? Не ти бе. Кикна ли го? Сега ще го кликнем. Смени кучо с пудел. Ще има 2 минути за разговор, каза Шотгън. Има предвид, че се долепиш, с гръб се едно се криеш, киснах, на здраве, мерси. Ма киснах не значи това за на здравето, бе. В кой век живеете, драко, не искате? Хакс, виж аз... това не ми е интересно да така. Вари, как можа да пропуснеш един донейт? Нали, блякче, как можах? Съжалявам. Знаеш, че ние... Не е нарочно. С кво ще бъдем? А,
Ами аз съм вече пуснал. Ти си избираш класа на 620 ще бъде. Дали, ама с кво? С Зенторно ще бъда. Светли, здрасти, познай какво забирам в кутията от мишката. Познай какво събираш в кутията от мишката. Не знам, бе. Кабели. Кабели, да, може, да, кабели. После на другото сумо знам какво да избера. Нали ще грабя и от другото клуба? Да, смисъл, ако паднеш долу, гърмиш, да, бе. Направо те ползвах за рампа този път. Ларе, стига си издребнявал. Киснах, кихнах, сета. Е, киснах е друго. Киснах някъде. Гай, пъзвече, не съм казал. Скарай му се, голям е тъпчо. Стигите, ама не го казва на време, сърдите се. Иха, да, ти трябваше още докато кихниш. Мерси, Ивал. 2020 година. Детската градина. Момченце пита момченце. А, момченце пита момиченце. А твоите родители в кой чат си за... са се запознали? Познах. Кутията от мишката събирам жълти и малко сиви стотинки за PlayStation 4. Ей, ми тя, виж, тя не е малка, ама... По-скоро от кутиите за съп ще ти стигне място. Що кажа, че ставим стримове си в Ютуб? Пич, стараем се винаги да правим максимум от което сме... на който сме способни. За мое очудване има много хора, които гледат стримовете в Ютуб. Нямат реално възможност. Ей! Пах такова, бе! Аз пък сега обърках бутоните, кои назад-напред. Но ако се разгледаш, в... в YouTube ще разбереш, че няма само това. Знам, че преглеждате всичко много набързо. Знам какво правите точно, ама не го правите, защото така не виждате наистина какво се качва там. Търсете, гледайте и ще разберете, че няма само стримове. Момченце пита момченце. Браво, Влади. Да, затова е 2020 година, Гоше. Ти тъга е няколко хиляди години. Еми... да, ще защо виждам какво става преди, да знам кога кихнеш, но не. Еми, стики направо предварително и казва и на здраве. Още докато я видиш, че ще почва да пише направо това, на здраве. Върти, Владо, той е вулан, не се мести сам. Тогава спудил. Абе, много съм си хубав като куч. Знаеш, моя съсед... Ей, искаш ли на... Дай на острова, моля се, дай на острова. Къде си ти? Да, знаеш кой яко вчера много се смяхме вчера. Може да пуснеш сега да са много рундовете? Ами, аз съм миналия път го бях направил на Макс. Ма те бяха малко. Аз ги правил на Макс. Да, те там са. Като стане на 70, децата ми ще продължат каза зайчета. 8 часа в детската градина. Срещнали се двама батко и мадама. Баткото натиска касичката, писка. Ето резултата, бебето в кръв. Рая Валерия. Аре, що не ми направиш? Що не направиш бани мод? Какво значи това гидце, Вада, бани мод? Какво значи мод? Там в стрима иска... Все едно, той ти пише да ме направиш модерат. Не, месец. Еми, трябва първо, трябва сте на 18 години. Абсолютно от тук нататък е безкомпромисно това нещо. Аз ги нямам. Да. С кой ще бъдеш? Кажи му така, че трябва тя който. Аз е Марсел. Който и нещо. Да, и аз ще бъда с него. Епита майка си, кай запознах ни им тати май отваря един ден, той ми написа за да ръкъпа. То тогава ще паднала цената. Значи трябва да кажеш, знаеш, момченце, ела тук, колко здраве за... И какво получавам? Стили? Е, то това готино, бе. Да, не е лошо. То е като онова, другото, ама по-готино даже.
Да. Ама това е по-бавно. Не бе, дей лот. Ама ние двамата и сега кой е уинъра? Какво получаваш ли? Обаче, стил... Не знам как да ти отговоря на този въпрос. Знаеш ли, моя съсед се оказа вампир? Как разбра? Забих му един заострен кол в сърцето и умря. Имайте в предвид, не искам, нали, да го казвам от така гледна точка, че нещо, нали, сме много велики или нещо подобно. Приехме със сели едно правило, че от тук нататъка, който иска да стане съб, нали, всеки може да стане съб, но ние имаме правото да му откажем. Така че имайте в предвид, че все пак понякога парите не значат нищо. Бъдете с отворено сърце към хората, подхождайте с добро, защото иначе рискувате да... Въпреки, че имате възможността да го направите, да не ви бъде позволено. Знам, че е малко странно, нали, но... Но който има мозък на ременете, ще разбере защо е така. Кой ще плати 96 лева за една кутия, която може да е празна? Криси, ами... Пич... Странен въпрос ми задаваш. Кой ще плати, Криси, според теб 96 лева? Точно тази вечер имаше поръчена тази кутия. Крисе, виж, ако ти го правиш за подаръците, не го прави, пич. И доколкото не познаваш Крисе, мислиш ли, че кутията ще бъде празна? Ако се поразгледа малко сайта, може да се даде отбори. Ми да, той изобщо целият проект. Ко стана? Къде си ти? Да, аз съм отбори. А! Ти... Излизам от там. Къде излези от там, бе? Той и пак ти излизам от там. Малко с върсене, ама излязам. Не. Аз това не знам колко струва маршала. Това се отключва. Ало бе. А после какво ще играем, нали след това? Аз бих платил, защото знам, че Влади няма да ми празни кутия особено за това. Не знаеше Конте какво ще направят. Криси, не запрецняй. Изпратил съм стотици хиляди пратки. Това да ти е най-малкият проблем. А въпросът е, че вашето събване искам да е от сърце, а не заради някакви заслуги. Сега ще разберете, че Коти Project не е въпроса в това да ви вземе парите, а въпросът е да ви даде нещо преди това. Влади? Да. Не те разбрах. Мишката, дето е в магазина. Да. На Хама Оръжие. Тук мога ли помича Хама Оръжие, защото аз имам една Хама Оръжие. Ами тя е, как да ти кажа, тя е базата за много... за много маркови мишки. Особено дънната и платка. Аз съм я гледал, моя готина. Една шапка и готово. Еми, Хриси, виж. Щом така си останал с впечатлението. Кутиите има три китката. Направете го за сладкото. Казват. Влади? Да. Някой път замисли ли си в магазина да пуснете едно бутонки, нали, с логото на Коти Project? Бутонки ли? Или
Ага. Това ще бъде брутално яко. Тук у мене сега ти мои сноски да се ходя на тренировки, са ми малки свити, ако пусим, то мога и да ги. Еми, бутонки ние, ама виж прашки може да има на Коти Project. Шегува се. Спирам се за задаването на въпроса. Да. Е, гумите как излезе. Он дубоп е във водата. Моят човек се запали във водата. За малко ми нави, като чух сладко вече приготвих върди. Прашки ли бе? Запазвал си от сега. Добре, стики. Запази се. Къча, моли ти един час, гани ме в крилто. Погани ме, баби, за... Погани ме за... Ама, капа, аз не ти знам ника. Ако ника ти не е капа, мислиш ли, че аз от стотиците приятели в PlayStation знам как да те поканя? Аз те питах. Прашки, първи брой са мои. Чо-чо, няма, те нещо не станаха. Нещо много фалшиви станаха. Няма да има. Нещо, логото много такова, но... Ех, за малко беше паднал обаче. Кое, прашките носени от куче ли? Не. А, не, от котка носени, как от куча. Правиш ги да уин. Ще са удобни за CSGO. Да, точно CSGO е в... Не. Ама и ти гръмна. Не съм. Аре, аз ще дадей това. Само да взема телефон. А, не, Милинча. Не. Ти ми беше като лодка, все едно като... Как беше... Закрепих се върху тебе и за не вирам. Ели е тука. Не, ти не си. Решаваш си рун, коли ще погоди. Загадка. О, да, Саше, особено за CS. Аз вчера гледах малко стрима, ама не се спука дисплея на телефона и не можах да го увелича и се яда. Абе, Владимире, какво дрънкаш? Ко дрънкам, бе, Ели? Ко съм казал, бе? Прашки? Сотиени? Ще ти продава прашки, каза да имам. Да, бе, да. А, той не съм го казал, бе. Кога съм казал, че ще продам прашките на Ели, бе? Не, бе. Ей, имах шанс. Флипче? Ами... Много са яки тия джипки. Ай, лека, лаптопа ми е развален, разтопила се една част и не мога да гледам, пиши ти от телефона ми, кажи лека блякче, лекичка, благодаря ти много. Ще се чуваме с тебе и ще се пишем. Айде кака ми се скара, кой ти се скара бе? Кой те кака? Кака ли? Аз ли съм ти кака? Прашките на Ели. Хора, аз търден Твикс, лекичка. Купуваш прашки на някой магазин за 5 лева, слагаш стикер Коти Project, продаваш за 10 лева. Алекс, бомбата, то хубаво, ама не се вързва бе, човек. Къде ще бъдем? Искаш ли тука, където и къщата с басейна? Виж кой е яко. Пуснете чорапи Коти Project, носени от... Какво? Криси? Нещо изпростяваш ми се струва. За трети път кутията има кучешки въздух. За трети път ли има кучешки въздух?
Със сигурност ще дишам 5 минути в кутията и тогава ще я затворя. Сменям гласа на колен такъв. Латко, колко ти струваше компа, Трохчо, а Трохчо. Здрасти, Лори, здрасти. Няма ли да има мистерии? Това е скучно. Иджи, мистерии, мистерии. Има една голяма мистерия тук. Кажи една кола, бе. Какви са тия с вудо-мудо? И ми вземам една гаунтлет, пък каквото стане. Е, Влади, кака ти се скара. Аха, тъй ли, аз не съм прочел, бе. А Трохчо не съм го смятал, бе, пич. И гърмяните гащи на Влади ще продам на търк. Тия колите са къстъмите. Нали ти прочете нещо с къстъм, знаеш какво ме готина съм това? Кое? Е, дали смисъл да си... Че има хидравлика и примерно като тръгнеш, аз мога да скоча и да не мога да ме удари. Трябвам някакви рефекти. Ей, виж как те побутнах малко. Следващия път я ще взема това. Следващия път ще взема тир. Мистерия, кой е носил прашките? Влади. А, да бе, Лейди, аз съм носил прашките, глупости. Като на тази рекламата на Ариана. Кой спи и бирате? Кой спи и бирате? И ще жаш. Дай и стикито казва аз. А, ти вече се усетил, а? Гле колко е красиво долу. Ще видим кой да я придържа. Много и красиво, ма е сега ще изблъскам аз. А! За това ти говорех, да си беше избрал такава кола. Ще ме изблъска. Видиш, капала с хидравлика, бе. Ще блъскам контролите. Гогилиш, аз ти виждам това, ама много ми е дълъг тоя виц, бе, Гогилиш. Дай по-кратък, бе, дай на два реда виц, бе. Дай ти, кой е този Батман? Батман е човек, който през деня работи, през нощта се облича, за да работи по улиците. А, като Чичо Гошо, не е сине, Чичо Гошо е травестит. Или е HD. Кво си ти, бе? Да. Авентуално, ако има втори стрим, какво ще играеш? Ей, няма да е GTA-ка най-вероятно. Не, не, аз имам и Drive Club, имам и FIFA 16 на PlayStation, на компютър имам. Знаеш какво, дай... Ще поиграеш някои от игри. Дай после да таковаме. Дай после да излезем... Малко навънка. Аз ще карам на две гуми. На две гуми ли? Как? Е, не на две гуми, а т.е. бете, нали, съм задействал хидравлика си. Бегати, бе, това е колата на супермаркет. Абе, си не види изкапана с хидравлика. А хидравлика ме прецапва всяка. Каква е голямата мистерия? И аз съм мъж. Това е голямата мистерия, че Илия в момента лъже, защото това е Илияна и казва, че е мъж. Вече казах, че давам 200. Кой дава 2100? 201. 210.
Вико, дай ти бе, Мистерия, Владо носи ли прашки? Не, Гоше, не носи. Да, то за това мирише на скелитко. Скелитко. Петър Мирча. Влади, я сто искам да пробвам само нещо. Да, бе. Ти къде си? На first person не там съм. На first person гледам как подскача. И те частите ти от колата падат, бе. Снимаш ли... всъщност, да, снимаш такива колиси с хидравлика. Искаш ли после да... Съдно, може ли да ги покарам да видя едно нещо на тях? Да, бе. Колиси с хидравлика. Ретът. Ще ми е интересно едно. Малко ще ни се обърнат органите като карам, ама... Кой искаш да прави се? Нямаш ли. После ли? Да табутам ли? Искам да. И аз опитам. Чай да се засиля. Бутнем ли аз? Аз съм от Fast and Furious. И, добре се държиш. Да се не види изкапаната хидравлика. Аз съм садно. И кога вари едно си праши потвърдено глупост. Аре, сега не носи, не се срамувай. Са, ако искаш сука и фрик. I'm баба гърл, нямам асакъл, пия мента с президента, гаджето ми can't обича само мен. Кът порасна, ще да порасна. Браво, Рая, браво. Аз ти имам да вечерям, приятен, бон апети, зайче, райче ще да кажа. Което нямаше да е. Влади, аз съм Илия HD, не Илияна. Да. Ти две седмици ми говориш, че си Илияна и сега ми казваш после, че си Илия HD. А, не. Излизаме, нали? Примам, да. Ето така се спалнаме в една сесия. Раил, да. 400 визи дам. Кой да е 1000? Гошо, много харесваш обаче Раил, нали? Признай си. Абнормали? Да, Раил, наистина. Аз защото отначало не можах да прочета правилно и викам зайчето Раил. Нали, защото четеш привидно много сладко зайче, нали? И после четеш Раил и малко, нали, така... Не, Влади, сериозно. Сериозно си Илия HD. Добре. Ай, давам си боксерките за Влади. Продадено. Но тези прашки много скъпи стават. Зайчето птаковат. А, да, Водо, много Раил. Кучо, да, момичешки гащи, коти проджект. Секунда, за прашките или гърмяните гащи? Добре, аз се спавам. Сладко. Кучо, знаеш ли кой е тук? Алфово, здрасти, Алфово! Ти спална ли? Да. В една сесия ли сме? Еми, щом сме дали това, трябва сме в една. Ма трябва. О, полицията ми задържала... колата, защо? А, да, те я взема. Отивам да си я взема. Аз ти имам да взема колата, защото
Знам, че ако после ма роди в къщи, изляза с друга кола и ма предупреждава, че ми бъде унищожена колата. Нали знаеш? Ако полицията ти откраднала колата и ти после ния вземеш и излезеш с друга кола от вас, ще се унищожиш тая, която е в полицията. Mm-hmm. То даже те предупреждава. И аз единия път в бързината една кола, ама тя хубаво, че не беше кой знае каква. Я таковах. Я унищожих. Трябва, бе. Точно пред полицията, какво се случи пък сега, бе? Почнаха ме гонят. Те най-много ми харес детайла за чупенето на коли. Гошо, дишай. Вътре или вън? Какво? Тивам вече наистина да вечерям, ама остана лаптопа с стрима включен, зайче, да ти приятна вечерята. Какво стана с мистерията? Денко, оная мистерия ли? Оная мистерия, нищо не стана. Оказаха се едни текстури. Воленчо беше прав. Давам 300 хиляди лева за розовите прашки на Влади. Милинче, трябва ми ги купиш, защото аз нямам такива. Не съм ги запазил. Гоже, от кога да бе? Нали, дзвънеш да ги платиш по екон да ги пратя, по спиди, в брой, добре, адрес и номер, ти знаеш, ние не знам. Не знаеш ли адреса, е Криси, как не му знаеш адреса, телефона, трите имена, не му ли знаеш, е гинието? Аз карам бус, отивам да си взема колата. Абе, защо почват да ма... Защо като ме видят скрадена кола и почват да ме стрелят? То май е нормално, ама. Влади, не сме били в една сесия, като джойник. Разучи тогава. Търси мистерия в GTA. Добре. И текстурата тъпа. Да бе, ми... Кофти. Аре бе, глиги тис. Уф. Чакай, ще си помогна. Абе, трябваше... Аз отидах с една крадена кола и тия ма почнаха да... Един номер, на който никой не смее да звънне. Не, чакам кредитната му карта. Брой на място не може. А, чакаш кредитната му карта, ама ти колко ще се вземеш от нея? Ар, значи взимам прашки от магазина, за левче идвам, давам ти ги, носиш ги седмица и... Имам прашки на Влади. Това на билото казах... Така, къде ми и колата сега? Влади, се питам, забелязва ли се едно нещо? Къде? Че има... До 8 септември до друг ден има намаление 50% на апгрейдите при Бени на колите. И аз се мъча да събера 197 хиляди да апгрейд на... един дуканер. Мъчи се. Чай, че на много интересно място. Е, мина покрай мене. Много интересно място, влязах с някакви стълби. Аз пасих ли си? Да. Петромирчова, моля ти се, го рестартирай. А, дето ми е колата, чака. Бани, дай да ходим за мистерии, давай. Отдея баща им се прибра и минал през баба ми и донесе 34 сърми. Мале, стики сега ще трябва пращаш по еконта на Ели, да знаеш. Така ли аз пък мама направи крем карамел? Ай! Аз му викам, че съм на срока и трябва погасен.
Кой те кара да правиш шпагат, бе? Не. Бусах им по... А. Ама го направих на върху, че ме позвони полиция като задох. Полиция, да, така. Ела, ме вземеш, че... Къде си? Е, тук съм. А, добре. Ей, тук съм. Само си освободя мотора да не бъде. Е, тук е по... ето е вратата. А, да. Между другото е, тук има много як камион. Къде са ми закарали мотора? Е, тук има много як камион. Искаш ли да го вземем? Това на полиция? Да. Аз съм вътре, също съм не го взем. Ми давай, по принцип би трябвало да моиш. Аз вече не мога, защото... А, знаеш къде е? Виж, е тук къде съм паркирал колата, много е готин. Чай да се кача. Дай бързо кача. Той е бронирана към? Да, много е як. Добре, си бях. Малко... Добре, си... Ох... Наближава почивка. Благодарим ти, котенце. А, огладнях, срама няма, ти казва шотгън. Да. SpiderBG, здрасти. Ето го и паечето. Виж тайния тунел в Чилият, казва Just Do It. Лохненските кокали. А знаете ли го този... Този бус много як, страхотен цвят, супер е. Само да ми буферира, милинче. Не знам бе, милинче. Това ми напомня един виц. А, най-дъби виц. Три птици са летели, първата отишла наляво, втората надясно, а третата ги последвала. Две блондинки вървели, едната погледнала към небето, казала да другата. Ей, виж нагоре! Лети умрял гълъб. Владик, я включи първ път, но виж какво гадно превършва. Ааа... Пак в реалния живот ми бяха дали да го управлявам. Добре, че е бронирано. То това направо се блъснал на петия метър, бе. Пък иначе отпреди не се вижда, че и такова. Добре, сега ако ми кажеш, че не можеш да спотам, бе. Не можеш? Пак го удара с... О, майго, това ме оплаши, ги цема да оплаши ли те? Кучо, кога ще правиш ваш CSGO сервер? Дай Вълчо ще каже кога ще правим наш такова. Внимание, наближава почивката. Казва и кредитна карта кризи. Няма мини двоен номер ми се струва, няма ти да дадат кредитна карта. Зито пържеше кюфтета. Имаме късмет, бе. Тая джипка е много яка и щеш да е яко да можеш да си я купуваш. Много е здрава, изключително здрава е. А Фито БГ... Това нещо е много по-мощно даже от инсърджента. А, смисъл като... Искаш ли да го пробваме с стики бомби да видиш колко ще издържи? Ушите, внимание, жиди вразна. Какви загадки ще правите, Виктор Чо? Дай да го пробвам. Я отиди на плажа, не тук, къде не отиде с храсти, нищо не виждаме. Да, ма камиона, как да кажа, не може да тръгне. Ими дай назаден. Аз съм в дървото. В дървото ли си? Ами дай газ, бе. Аз си щупа РД. Добре. Я излез, дай да го сложим, да му сложим примерно 5 стики бомби, трябва да издържи. Ко смяташ, на 5 ще издържи ли? Не знам, сега ще нарезвам стики бомби. Имаш ли? Аз имам 13. И аз имам, защото. Имам...
Я чакай, ай дай, дай три. Дай три. А, пет ли? Бега се нареди. Да, бега, бега. Ето, малко по-така дистанция. Три, две, едно. Смятай на пет. Пет стики бомбите издържа. Та, три. Те ли иначе вече не мога среди? Осем. Мале. Карта ми е 42, означава аса заю. Много кратът кот май. Ко стана, бе? Извинявай. Ми май гръна. И колко общо? Големия фен на Джорджано. Я чакай да проверим, защото аз само вкарах 11. Всеки бомби. Я съм болен, здрасти. Здрасти отново, зайче. Може да проведете тайният тунел в Чилиат. Just do it. Ама аз не го знам къде е този тайен тунел, бе. Влази? Да. 11 стики бомби го. 11. Да, много е корав. Много. За съжаление, не можеш да си го купиш. Можеш само оттам да го крадеш. Ама това е хубаво, поне че го има. До някъде добре. Някакъв хубаво, че не мога, защото иначе... Ако някой го купи, ще... Ще доминира. Так. Кой ме стреля? Ебаш, отвлеч. Я ти ме гръм снайпер оттам. В тялото, да видим, дали ще... Искаш ли, че аз не мога да видя, бе? Искаш ли отим на Чилиат? Оцели ме с снайпер, и мен ми няма нищо. Само малко кръг ми взея на тебе. Чай, ще оцеля между краката, стой. Заболя ли та? Не. Чакай, аз ще цела в един крак. Накрая ще взема се оцела в глава. Големия фен на Джорджано. Здрасти, бай. Кой си ти, бе, голям фен на Джорджано? Ти ли ми ги фърляш тия запали тревички? Да. И аз се стрелам към го. Аз се стрелам. А, ще ми бягат ли? Аре, аз се опитам да се села с снайпера. Ай. Аз така, така е много яко. Аз ти имам да видя оне кол горе какъв е. Е, къде ти иде? Сгуби ли ме? Опитам ли не? Чай, аз преди той мога ти помогна и сам. Пробвай от другата страна, мога да излезе там буса. Ще ходиш ли през вчерашния камък, там къде е прекарал половин час и служи интересен поинт? Не, зайче, няма нужда, защото се оказа, че просто някаква текстура. Исках да видя този мистериозен стълб, ама той си просто мистериозен, никакъв, нищо не е. А, какво е това? Каква е тая база, бе? Това е военната база ли? Какво е това? Е, дай, чакай да дойде при тебе. И искам там да отидем. Ще какво е интересно? Това си... Доли гърм... Дочек. Ива. Идвам. Човека ми с... Гето за 300 лева. Бъзикам се. Са някъде, нали в играта, да качвам по Чилиат. Не, това не е. Предполагам, че можем да влезем културно, Нико. Няма правим нищо лошо. Ние сме най-културните хора. Предполагам, че ще влезем, ама предполагам, че ще дойдете там тук. Добър ден, господине, аз само ще се промукна тук без да ме видите. А, няма звезди, бе. А може да го накрутираш или... Не го би, бе. Аз ще го застрелам снайпера. Не, той има пусна, бе, няма проблем. Ама той има пусна, ама то тук не е. Не го застрелям да ме погони полиция. Не бе, това не е това. Това е деца на 6-та, хумейн лаборатория. Може ли да го застрелям, оня? Ти ми да, ама да ни гонят после. Стига, само излез.
някъде лав при мен, защото ако се гонят и ако се заловат, мога да ти вземат прайс. Ама да се опитам някой? Да, да. Аз ще се катеря тук горе на покрива. Пилона, не, с най-чета вария, заради кръвта. И трябва да. Но с друг профил, аз съм гош. Добре, и си паролата. Ето бе. Куче, има някакъв дух в те, не знам колко... А! И открих хеликоптер! Ей, знаеш, че се заслужава. И знаеш какъв е дълъг, бе. Някакъв боен хеликоптер. Да, да, аз го обстрелях малко. Много як. Аз го взимам. Аз на мене ме гонят две. Взимай го и бягай на някъде. Каква? Какво стълбище? Интересно. Какво стълбище има? Мене гонят. Застрелях хеликоптера, ме гонят. Има ли ступен и спорт в хеликоптера? Стрелям влака! Приятен ток. Къде отивахме в тези праскови, бе? Да дойде ли да та взема? Чакай ме. Аз трябва да видя, защото мене ме гони полиция. Нищо де, да е лада да та взема, къде си ти? Ще ги бомбандирам. Можеш ли на линията с ЖП-то линията да се качиш? Моя капо играл, че решиш на 5 часа. И то набрах. Само подиш хеликоптера, да. Айде. Дай съм ти да бомбандирам. Дай. Оттам не знам дали ще можеш. Можеш ли? Еми стига да съм точен с снайпера, защото. Защото аз мога, бе. Ема ти да прогляваш, да. Снайпер. А, ама то само такова има, машин гъм. Хайде, опитай се да качиш във влака. Успешно излитане, кучо, приятно пътуване за Скоти Прожига. Скандалния хеликоптер, много готин. Да, много готин, супер дълъг. Гледай какъв е дълъг. Аз би сега му горе с снайпер. Аз горе един го убих с снайпер. Ей, че съм пътен. Айде, тръгваме. Чилият къде се намира, бе? Онова там високото ли? О, нещо, някой ни стреля, ей. Че, че аз толкова скрил стрелям, не мога да уча, човек. Ма то не е много лесно. Добре, запалихме. Това за не е бомбандирането. И аз завърти със средно. Не бе, тука са бе. Аз се опитвам да ги стрелна, ама... тия пък. Ааа, идва револвер. А ти то ли си едно помисли да играеш? Освен DJ, то се... Ами... Не знам, не знам какво ще таковам. В смисъл... После... Какви игри имаш? Има ракети пренасочени. Ама няма, виж. Сменям ги, ама няма. Здрасти, Мими, здрасти. Вари, смяташ ли да си покажеш лицето на камера? Някога!
AutoBG. Аз съм си го показвал. Кото имам да показвам, съм го показвал. Губиш бе, приятел, мой, не мога да хвана твой стрим от една седмица. А, кучо, къде се губиш? Марто, Марто, здрасти. Кой стреля пак бе? Ти стреляш ли? Вау, колко е красиво! Леле, гле, гле, гле. Ей, арека ти за полски еликоптера си не. Да, бе. То тъй ще направим. Накрая. Няма ракети, няма нищо. Алфаво няма, наистина. Виж, ето натискам квадратчето, но само такова има. Е, Л1. Л1 ли? Задръж Л1. Да, да се завърти. И са, е така го дръж, е така го дръж. Това ще видиш снайпер. Само го намерам. Ама искам докато не сме умрели да отидем на това. А, чакай, чакай. Ударих ми се даже. Аз отивам на най-високата планина, не ме интересува. А, ако ще и да ме взривят. Да, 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 стики, знам, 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 знам. Ей, сега отиваме на планината. То хеликоптера сега ще падне. Трябва да... Благодаря ти. Не! Кво? Ей, можем да избягаме с 3 звезди, бе. Знаеш ме, кво? Бъркаме се нещо на... Лефт, нали? Ей, па. Не, не, метна. А, метна са? Ами, освен и аз да съм метна. Аз, знаеш къде ще съм метна аз? Къде? Е, там до Чилиад близо. Вени бети, Форсенсо, благодаря ти много. Благодаря ти. Вени, отдавна не съм те виждал. Явно си направил труда да влезеш и да прочетеш и да видиш всичко. Благодаря ти за което. Айде, аз качвам тука някъде горе-долу. Ескейпнах. Докато съм на първо. Аз ще качвам на това летище, че взема... Искаш да, може ли да по някакъв начин на това летището да се опитам да взема карго боб и да превозвам на коли? Маля, колко съм нависоко, ако знаеш. Леле. Аз се качих буквално... Буквално до космоса, човек. Над облаците съм. А, я насниших си, виж, че то се качва нагоре. А? И то това от кръка му да пуска пара, нали? Ми да, много срамен крак има. А сега си виках, че има нещо срамно в тази игра. Да, е тото и за красота сигурно е, не знам. Имаме проблем, Хюстън, къде да е ми кучен, лети с фърчхоптер. Почна да разбиват и скачат с парасута. Вари, стреми, гледа също, аз съм болен. Този хеликоптер се казва, ах, ня. Ясно, Кало, здрасти, малко закъсня, да, къде беше? Цупни се във водата. Кало? Аз Кало не съм го виждал 2-3 дни. Имай в предвид, че сега както съм тука, имам чувство, че мога да стигна чак до плажа. Аз съм на Чилиад, къде е Чилиад? Горе. С този планер мисля, че ще мога да отида чак долу. Мисля, само 4 мога да се. И двама с логнати акаунти. Аз Кал играх последно. Има ония самолет, дето е... се опитвахме да се качиме... Ти се качиш като глас. Може да дойдеш при мен да се опитаме пак. Аз знам как се. Ами не, аз падна ли долу на земята, което ще мини тъга малко време.
Ще прекъсна за почивка. Нали знаеш, че ме почивка? С кой говориш? С Бани се пише в това. Ей сега, ей сега, Рая, ей сега. Ако пита Као, той ме познава. Као, ти го познаваш, каза. Предполагам, даже си го чул. Смята, иначе това, ако се качил много, много, много нагоре, наистина... Не, не, Као. Аз обаче се опитвам да стигна до теб, не знам точно къде си. Тук се върта като пумпа от един съм. Ти още ли си в небето? А? Не. Със самолет съм. Или минавам пред тебе, или минавам под себе. Мама, минавам под себе. Къде си ти? Яма, яма удари, яма удари със самолет. Ако те намеря... Ето аз си пусна дирята тук, пушъка. Трябва да ме видиш. Аре, ето има и цветно. Ти на високо ли си доста? Мисля, че с Джей махаш парашют, имаш резервен стили. Да, ама аз съм на PlayStation 4. Почти ма виждаш, тъй като гледам. Мина до мене. А, мене покажа, че си във въздуха и самолета ми не може като. Едно не, че си във въздуха, си във въздуха. Как бе? Не можеш да ме таковаш ли бе? Влади, да не забравиш колата. Какво? Коя кола бе, Скаймастърчо? Сърдит съм ти, хайде след почивката в тунела в Чилият, казва Иги. Ай, не се сърди ти бе. Колко аз умрях? Защо? Разбих се. Опитах се да карам като в сън самолетите надолу с покрива и се оказа фатално. Битка. Аз срещу Чилят. Чилят взе първия рун. Хайде, кучо, иди за... Ей сега, сега. Казах ти да цопна във вода, аз искам в езерото, което ще наводни Лос Сантос. Я питай Као... Ние с едно играхме и от там... Кое... Дет, Кауса. Е, най в каква тъмнилка цопна, бе. Браво. Ами... Значи, де-факто, с парапланера може от Чилия до, сигурно, до края на мапа да се лети. Стига да са такова. Махагоновата кола, Влади. Ай, и махагоновата кола, тя някъде ще... Тя ще ме чака някъде. Тя ме чака, няма проблем. Въпросът е да не е в полицейското. Бания ми, благодаря ти. Аз не знам на кого ще играе си още втория стрим. За сега ще те изключа и ще кажа чао. До нови срещи, деца вика. Ако играеш нещо на PlayStation, ако играеш Drive Club, ще питам най-евентуално. Еми, като той ли втория стрим, ще видим. Бъди в чата и ще говорим. Там на... Да. Добре. Ай, чао. За сега. Ай, чао. Така... Между другото и никой не бях го пробвал, но останах приятно изненада, значи може да се лети доста. До после. Таре стрим, какво ще играеш? Бъка? Не съм го мислил още. Пуши кръгът и пуши помощ. Чао, Влади, ели, чао, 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 чат. Ей, леди, ти коня али да дойдеш после? Почивката може ли да поговорим? Зайчето, значи, аз наистина използвам тази почивка за почивка. И приветствам всички да я използвате. И така. Пишейки може, няма проблеми, но просто аудио малко ми е... Малко трябва да се почини устата ми. Чао на всички, сказва Стики. Айди хора, до 11 часа и 5 и 10 минутки някъде пак ще се видим. Чао за сега, от кучо. Чао, чао!